Ако ядете джинджифил всеки ден, какво се случва с тялото ви? Първо, стомахът ви ще се почувства като че ли получава професионален масаж. Джинджифилът може да стимулира секрецията на храносмилателни сокове, да ускори храносмилането на храната, така че да можете да се сбогувате с разстройството на стомаха и да се насладите на празника от вкусна храна. Второ, джинджифилът също е много полезен за контрол на кръвната захар, осигурявайки допълнителна защита за хората с диабет и правейки кръвната захар по-стабилна. Ако искате да се отървете от досадното гадене и повръщане, джинджифилът е спасител. Особено за бременни жени и пациенти, подложени на химиотерапия, джинджифилът е освежаващ и успокояващ избор. Глас. Джинджифилът е като медицинска сестра за ставите. Затопля и успокоява болките в ставите, позволявайки ви да живеете лесен живот. Джинджифилът действа като магически щит срещу свободните радикали в тялото ви, изграждайки мощна защита за вашите клетки. Силата на джинджерола не е само това, той е и отличен противовъзпалителен войн, осигуряващ голям комфорт и подкрепа на ставите и тялото. Останете на линия за още здравни съвети.